дошли на кафе, може би трябва да кажа след тая нощ на Мед кафе. Мед кафе. Да, ми звучи много добре на мен. Даре, само не може да не поговорим за това събитие, което цял свят говори за него, Мед гала, но преди това ще ми вземеш ли краката си за едно кръгче? И не само краката, и някакви краката части искам, над краката. Други не искам. Да, ти, между другото, от крака нямаш нужда и от горни части нямаш нужда. Въобще, нищо няма да ти взема. Няма какво да ти вземам аз на тебе, дори бих искал и аз да взема за следващия лайв, да ги шашна още повече. Нали си мъж? Много ти благодаря. Мъж ще взема, да, ще ти дам мустак. Не, хубаво беше, наистина, да. Наистина беше. След малко си поговорим, но ако искате, нали, от световен мащаб да тръгнем и след това тук на нашите ширини и въобще на нашата територия, Мед гала, първо това, което цяла сутрин гледам какви кадри бълват навсякъде. Всички информационни агенции, медии, всичко е залято с тоалетите от Мед гала. Впечатляващо беше. Ами няма как, защото това е най-очакваното модно събитие. Освен това не може всеки да отиде. Специално биват канени хората, плащат си, освен това, за да бъдат там, по 30 000 долара. И въобще това смята за престиж да те поканят на това събитие. И с нощи беше нещо невероятно. А само кажем, то се плаща, защото е благотворително. То е благотворително, да, за музея на костюм. Организира се от ВОК, но е благотворително, защото е за музея на костюма на музея Метрополитен, където и в момента има изложба в Америка антропология на модата в 13 зали. Цялата еволюция на американската мода, на най-известните американски дизайнери, и за това е така. Беше уникално. Точно преди малко видяхме кадрите с Блек Лайвли, която за мен беше кралицата на Мед гала. Просто тя беше отгоре до долу и цяло. Целият антураж около нея. Абсолютно. Да, естествено, мъжът и те бяха и ководещи. Не, имах предвид управянето на туалета. Да, тя беше просто от всякъде издържана, дрес-кода по златен блясък. Тя беше блестяща, с короната на главата, с цялата дреха, която ето в момента я виждаме. Тя е вдъхновена от нью-йоркската архитектура и класическите сгради, а няколко стъпала, докато се изкачваше към залата, трима-четирима мъже тази огромна панделка зад нея я развързаха и се появи съвсем друг цвят, съвсем друга визия. Махнаха ръкавиците. Махнаха ръкавиците. Въобще страхотна беше. Ryan Reynolds, нейният съпруг, който винаги изглежда изключително стилен. И за мен тази двойка е антипода на Амбър Хърт и Джони Деп. Красиви, млади, талантливи, но и се обичат, страхотен пример. Много ги харесвам. А той не беше ли част от домакините на събитието? Да, двамата заедно бяха част от домакините. Бяха страхотни, но имаше и много-много други. Те разказваха кой с какво се е вдъхновил за визията си. Много ми хареса Били Айлиш, понеже така. Тя е много по-обрана. Сега не може да говорим за тази пишност, която видяхме при повечето, но пък тя така държи на устойчивите материали. Знаете, че аз също като нея смятам, че трябва и към дрехите да се отнасяме еко и био. И затова тя каза, че туалетите си на Гучи, но всичко е с материали, които му са биоразградими, бижутата са винтидж, веган кожа за обувки и естествено Били Айлиш, такава каквато се знаем. Не бива да пропускаме, че имаше и много политици и милиардери. Илон Мъск също беше там, Хилари Клинтън беше там, но аз искам да обърна внимание на една жена, без която никога не минава подобно събитие. Аз не се изказвам много положително за нея, обаче този път ще се изкажа положително и става дума за Ким Кардашиан. Ами обсебена съм, така се получава. Сега, това не е каква да е рокля. Това е роклята на Мерилин Монро, с която тя се явява на прословутия рожден ден на Кенеди през 62-а година. Тази рокля, да, тази рокля се пази в един музей под ключ. Обаче Ким Кардашиан казва, не, аз искам да си явя с тази рокля и да я облика. Смятайки, че Мерилин Монро някъде може да е по-едра, обаче пък Ким да е по-слабичка и така ще се нагоди. Пробва роклята, не става. Като роклята, тя се носи от специални гардове, пробва се с ръкавици и тя трябва да сложи ръкавици да се паси. Обаче, ето това ще кажа положително. Какви, защото аз казвам, че тези хора не полагат никакви усилия. Тя казва, не, аз ще стана тотална звезда на Мед и ще отслабна. При това ще отслабна толкова много, че да вляза в тази рокля. Страшен режим. Ходи с някакви такива специални костюми, фитнес, специални фитнес костюми. Два пъти на ден. Само полезен протеин, тича, не знам си какво прави, въпреки че казва, че не се е изтезавала. И в крайна сметка,
тя облича роклята. Влиза в роклята. Просто влиза в роклята. За това шапка и свалям. И разбира се, една друга дама, която нарушава правилата, защото кода, под който премина цялата Мет Гала, е златен блясък. Обаче Кайли Дженър казва, не, аз пък няма да се починя и ще се облика както си искам. И как се облича тя? Ама не е много лош аутфит. Облича се като булка. С една, според мен, доста хубава сватбена рокля, обаче какво прави? Слага бейсболна шапка и също така вуалетка. Така, интересно, но напълно против правилата, защото там все пак трябва да спазваш правилата. Добре, аз искам да ви покажа пък една сладорана, която трудно ще влезе в роклята на Мерлин Монро, ама тя няма и такива амбиции. Става въпрос за Лизо, наша още една любимка на панела. Но само е погледни. Виждате я. Виждате какъв размах действа, как се харесва, чувства се добре в тялото си. Тя носи палто, което е черен цвят с златни елементи. Ето пак злато. Да, на дизайнера Том Браун, което по нейни думи е отнела работата по него 22 000 часа. Аз се случвам много. То не знам, той Тач Махал е построен по-бързо от там. Пълто не знам как 22 000 часа. Тя горе-долу размерите са същите. И носи флейта. Тя може да свири на флейта, иначе може би като аксесуар или не знам защо. Не може, как да не може. Свири малко. Може ли? Не, малко. Добре свири на флейта. Свири малко. Как така не го знаеш това, бе? Не го знам, пропуснал съм го. Но интересното е, че ногтите и са много дълги. Много дълги, тя казва, че си ги е направила, за да може да отваря бутилките с вино след това на автор партито, което е добър съвет. Но май пак бяха черно и златно и ногтите, Жоре. На повечето маникюр им беше уникален. Също направо произведение на изкуството. И само да вметна, че Донателла Версаче имаше също рожден ден и всички, естествено, повечето бяха облечени с нейни дрехи, я поздравяваха, я подкрепяха, изпращали се някакво уникално видео, което... При Лизо ми прави друго нещо впечатление. Сега с риск отново да навлека гнева на хейтерите върху себе си, но няма как да не го кажа. Гледам, че другите хора ползват много голям антураж, за да подредят роклята подобаващо върху килима. При Лизо ползват антураж, за да я преведат нея през килима. Което е много интересно. В смисъл, да дърпаха едва... Като султаните. Да, да дърпаха. Къде аз па не видях да я дърпа някой? Как една руса драма, тя била там се грива и тя дърпа. Направи 3-4 стъпоца и почине малко. Еми, тя се експозира за снимки. Флейта носи, аксесуар златен. Начинът, по който държи флейта, малко не съмнява, Дарко, че е изпълнителка на флейта. Чакай сега. Чакай, дали не намерих едно. Тази от рода... Ким Кардашин. Не, другата... Кайли Дженър. Да, те там, Кардашин, те са много. Гледайте сега. Сега мисля, че ще посвири тук. На флейта ли ще посвири? Защото я питат защо е с флейта, защо, нали, така и чак... Флейтата е злато. Чакайте. Има нещо, изкара някакъв тон. И то какъв тон изкара? Айде сега, тя няма да им засвири там. Сигурно може да го държи много дълго, защото гледам има капацитет да побере много въздух. Но понеже Криси преди малко каза, че Кайли Дженър не се подчинява много-много на изискванията по златен блясък, има още един човек, който нарушава правилата. Той на всяка гала ги, Мет Гала ги нарушава. Имаше и актьори на това събитие. И да много хубаво. Шегувам се, разбира се, че има актьори. Един от тях е изключително титаничния, голям, невероятен Джаред Лето. За него става дума, който не се подчинява. Хубаво, че е разбрал, че Мет Гала ще се спи. И в случая обаче той направи ето това. Понеже, доколкото се чухме с него последните няколко дни, той каза, жесток фен съм на капките. И затова решавам, ще си направя, ще отида с двойник, за да може да направя препратка към вашето шоу. И това, разбира се, е Александро Микеле, който е креатив дизайнера на Гучи. Точно така, да. Джаред Лето е десния, нали? Се бърка. Той си мой, Джаред Лето си е негово. Не, той участва в ревютата. Да, доста често си се появяват заедно, защото са нещо като близнаци. Той каза, вика, това е моят...
близнак по дизайнер и така нататък. Изключително, нали, готин аутфит. Има и тук малко по златен блясък. Нарушаването в случая е само това, че се е появил с двойник. Въобще, да, твърде много Джаред Лето имало на червения килим. Но вижте колко е... За тези хора това събитие е изключително важно. Защото всеки, представете си колко много е мислил, не само той, с целия екип, и да направи впечатление, да се облече по този начин. И представете си колко рекламни договори, колко ангажименти, колко неща следват от едно такова събитие. На мен лично ми е много по-любопитно и много по-интересно, с много по-голям интерес го чакам, отколкото червения килим на Оскарите. Защото, знаете, там също се дефилира с някакви извънземни роби и костюми. Но тук е... Ти си актьор, бе, даре. Ма, не, ти предава. Си, да, ма съм и човек със стил. Това вече е шоумен. След снощи. Чакам наградите. След снощи, даре.